Такова си. И ти ми кажеш, че съм го направил на късмет. На късмет. Да. Ти без да искаш. Това е друг въпрос. Но беше на късмет, нали? Ама вече съм на второ място. О, дивай, къде са тези? Главата ми, магази, главата ми. О, и още един. Ей, килнаха ма. Хедшот. Добре, нещо лагва ли? Добре, мисля, че ти трябва много... Омага. Хак. Някакъв хак. Първо място. Ето, ако бе не беше огромен късмет. Или е било хакерство или най-големия късмет на света. Хакер ми се вярва повече. Този АФК супер. Ето без... О, ес. Браво, давай. Той семих са 55 са прави на голямото про. Това са да не мине, ей. Няма да ми ножи, война. Ей, човек сега може ти полагва, който е някакво супер. Не ми лагва. Ма не по някоя леки ще ти лагва, защото не снимаш клипи. Еми, снимам. То трябва да ми лаги много, ама лаптопа ми е хубав. Бамбуяшка, перета, бамчака, бамбуяшба, чунчака, бамбуяшба. И мисля това да е за днешния клип. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, subscribe за него. Ако не ви е харесал. Аз бях геймера. BG 285 и до скоро.